Аз искам да споделя, че това, което тук се случва, е нещо за мен просторно. Защото доскоро ние живеем, по-скоро ние живеем в един затворен свят. Компютър, телевизия, всичко. И ние не сме имали тази възможност пред нас да се открие тази перспектива или това пространство, в което всяко проявление на Вселената изявява себе си. Като музика, като слово, като човек, като всичко. И дадахте тази възможност, за която аз се чувствам и благодаря. Защото това е отношение, в което ние контактуваме. И това отношение, което се ражда между нас, то ще даде поведението ни да вървим напред в живота. Това, че ние се намираме в този институт архитектура, е прекрасно, защото тук са и законите на структурата, на това, което създава стабилитета. Тази структура е и в музиката, и в златното сечение, и в естетиката, и в структурирането. Музиката съдържа тези закони на Вселената, в които ние се изявяваме. Аз дълго време не можех въобще да говоря. И сега имам много неща, които вие, които тук ги говорите, аз си ги говорих вътре в себе си. Не мога всичко да изкажа, но аз от цялата си душа и сърце излъчвам това, което искам, тази благодарност да дам, че ние тук всички можем в един момент да бъдем близки и да споделиме този трепет, от който имаме нужда да разговаряме. И както Айнщайн е казал на Нютон, Нютон е не време и пространство, а време-пространство. Това е единицата. Двете полукълба, това е единицата, това е обединението, това е глобализация, това е единението. Всичко е взаимно свързано и изразява себе си. За това искам да благодаря. Аз ви благодаря, вие сте прекрасна. Аз също ви благодаря. Благодаря и на вас. Един малко комуникационен въпрос. Какво е основната пречка или пред това да изразяваш себе си така, че да те разбират? Тоест, какво е основната пречка пред това да достигнеш другия човек? Дори най-основното е вербално, може би и невербално. И по всякакъв начин да успееш да достигнеш човека, така че той да разбере какво искаш да споделиш. Да, разбирам. Или какво да отговориш, или когато те питат. Другото име на комуникацията е резонанс. Това е условието за комуникацията. Има условия за възникване на спонтанен резонанс. Човек е многоетажен, една многопластова структура. И когато двама хора общуват, две многоетажни структури общуват една с друга. Този резонанс, значи тази комуникация да стане, има в момента техники, нали, се преподават по комуникация и така нататък. Но най-важното, то не може да се преподава. То не може да се каже. Себеизразяване ли? Моля? Техники за себеизразяване. Чувам, че се преподават всякакви неща. Но това дълбокото виждане на това в човека, което стои в човека, това е въпрос. Това е въпрос на най-дълбокото в човека. На много пластове може да се отговори. Не знам на кой пласт точно да ви срещна тук, в този отговор. Но много бързо могат да се дадат рецепти. Аз също бих могъл да дам няколко. Но аз, нали ви казах, че вече не вярвам в рецептите. На първо място човек да бъде много искрен.
да са на второ място. Това е същото като пред оркестър, да бъде много искрен, да вярва в хората, с които общува, да бъде подготвен и да допуска безкрайността на гледните точки. Ако може пък и да обича хората, вече успех е гарантиран. И въпреки това, никой човек на планетата досега не е успял да осъществи контакт с всички в пълен резонанс. Това е едно физическо противоречие и никой няма да успее да го направи. Значи тоталната комуникация е в момента невъзможна на Земята. Дори да дойде най-добрият човек, най-прекрасният, най-учения, пак ще има хора, които ще го замерят с камъни и ще му сложат корона отстрани, а може и да го разпънат. Това не означава, че човек е бил лош. Тоталната комуникация с всичките 7 милиарда човека е невъзможна. Дори в смисъл на най-базово ниво просто може да остане неразбран. Разбира се. И това е в известен смисъл нормално. А даже може да бъде и комплимент. Благодаря. Бихте ли споделили няколко от любимите си аромата, тези, които ви вдъхновяват? Сериозно? Добре. Аз няколко пъти казах, че вече нямам любими неща. Но въпреки това ще ви кажа. Всичко, което идва от природата. Бор. Липа. Всички горски цветя. Това е най-великото. За сега. Гордо, такъв отговор искахте? Благодаря. Да. Откровен бях, нали? Да. Здравейте. Преди малко, когато казахте относно сливането на лявото и дясното, не смятате ли, че това би довело до убийство на контраста и до сливането на ин и ян? И в този ред на мисли, кое според вас е катализатор на изкуството и на музиката? Да, благодаря. Значи гордо като два въпроса, главно успях все пак да чуя вътре. Под сливане си има в предвид да няма противоречие, защото ин и ян са взаимодопълващи си сили. И когато дясното и лявото станат взаимодопълващи си сили, тогава сме там, където бихме могли да бъдем. Байванска нещо такова беше каза, че тогава ще се реализират мечтите на хората. Това е толкова някак свободно, така казано, но то казва толкова много. Контрастите не могат да бъдат убити. Те са заложени от природата, те ги има. Това е условие за взаимодействие. Цялата природа функционира по такъв начин. Контрастите са велико нещо. Истинска картина без контрасти няма. Ние имаме нужда от светлосенки и в изкуството, и в живота. Светлосенките са нещо спасяващо за изкуството. Може би и не само за изкуството. Ако искаме да изкореним сянката на самия човек, може би ще допуснем голяма грешка. Ако махнем светлосенките на големия художник, той няма да е голям. Дясното и лявото трябва да са в диалог и да си помагат. Това е. Няма сериозна симфония, в която да няма контрасти. Няма сериозен концерт, в който да няма контрасти. Ние търсим контрастите. Контрастите са нещо велико. Да живеят контрастите. Да живеят контрастите. Но не е борбата между тях. Тази борба е вътре в нас. Ние трябва да спрем да си търсим тези войни. Подсъзнателно човек има нужда от война. Човек е едно малко дете, което иска да се изявява и да се съревновава. А трябва да се научим да се прегръщаме. Шилер го е казал. Да живее Шилер.
втория ми въпрос? Втория за изкуството, нали? Аз казах, че във всяка една голяма творба има контрасти и без тия контрасти не може да съществува. Най-големите композитори са почти всички са минали през колосални страдания, всъщност всички. Това страдание са дал най-големите автори и в поезията. Какво ще да е Достоевски без страданието? Ще да е нищо, ами Пушкин. Съвсем нищо. А Малер, а Скрябин, а Чайковски. Чайковски ще да е абсолютно посредствен човек, ако не беше минал през раздиращи страдания. Самия Моцарт е една фигура, на която живота няма нищо общо с безгрижието. Всички гении на човечеството са преживели страдания, каквито ние не познаваме. Контрастите са на мястото си. Тоест, страданието е катализатор или първопричина според вас? И двете. За сегашното ниво на човека. Нашата представа за гения е вече остаряла. Гения е по определение, така да се каже, едно страдащо същество. Гения трябва да бъде надминат, надвишен. Нищо ще говори за свръхчовека, нали? И още нагоре може, още много нагоре. Нашите човешките гении плащат много скъпа цена за своята гениалност. Много често те са недоброволно в това положение. Никой от нас не би искал да повтори живота на един от тия автори. Живота на тия хора е кошмарен. Това е свързано с един от първите въпроси, който беше зададен относно ситуацията в България. За страданието, за трудните условия, за успехите. България на макро ниво, нали, филогенезата, повторялното генезата, на макро ниво е един такъв гений със своите хиперсянки, със своите хиперстрадания и своите хиперпостижения. България е едно олицетворение на една супер гениална фигура, която е тотално поразена, унижена, смазана от едната си страна и от другата страна създава нечувани симфонии в широк смисъл, както го правил Бетовен, Чайковски и Малер. Наистина. И ако ги нямаше тия полюс, нямаше да има и тия автори, нямаше да има и сегашните резултати на България. Мисля, че ако се откажем от страданието, ще се откажем от гениалността си в момента. Ако в момента съвсем честно трябва някой да избере, искам ли да мина по пътя на един от тия супер гениални хора и да мина през неговото страдание или да си живея нормално, мисля, че никой в чистия си разум и разсъдък би повторил който е било тия пътища. Да си гений от този порядък е чисто наказание. Гениалните хора са наказани. Те са роб на своя свръхталант и на своята мисия. Но това ще трябва да бъде надживяно, това трябва да бъде надскочено. Епохата на тези гении е отминала. Идва епохата на същото нещо, но осъзнато по друг начин. Защото когато човек знае защо страда по един начин, когато не знае защо страда по друг начин. Нали, майката преди да ражда 9 месеца има трудности. Тя обаче знае, че ще ражда. И тия 9 месеца има цел. Но ако тия 9 месеца няма цел, тогава картината е жестока. Мисля, че трябва да се научим да виждаме целите в страданията и тогава може да ги трансформираме. Те няма да изчезнат, но нашата идея за тях може да се промени. Здравейте. Точно в този смисъл искам да попитам как според вас можем точно в този контекст, в който тази реалност, която живеем, да живеем някакси с повече разбиране
по отношение на задачата, на това, което е вложено в нас. Как можем да сме по-смирени, да ни е по-леко по отношение на това, което е вложено в нас и което трябва да реализираме. По нашето предназначение, всеки с личното си предназначение. Да, това трябва да е централна задача на всяко едно образование, да може да открива силите на всеки един човек. Аз затова и тотално съм отхвърлил от самия себе си, от репертуара на думите си, включително понятие като талант. Това с талант е една голяма измислица. И е също израз на недоразумението на нашата цялостната педагогическа и образователна система. Да класифицираме хората на талантливи и неталантливи е много голямо престъпление спрямо самия човек. Няма нужда Христо Стоичков да става Нобелов лауреат по физика. Нека да си е супер футболист. Няма нужда Йовков да е бил актьор. И ако ние не открием силите на човека, значи проблема е наш, пропуска е наш. Това трябва да правят училищата и университетите. Извършваме престъпление, когато казваме, че някой е неталантлив. Извършваме престъпление срещу неговата тотална безценност и безкрайност. Трябва да се покланяме пред всеки човек, както правят японците. Но не само по форма, и по съдържание. Трябва смирение, да, вие казахте. И трябва да се релативират понятията като голямо и малко. Защото да си малък е велико и да си голям също е велико. Малки има нужда от големи и големи има нужда от малки. Те са еднакво важни за системата. И отново стигаме до там за прегръщането на всички заедно. И колкото е по-развита една система, толкова повече малките елементи са по-важни. Това се вижда и в електрониката. Една супер развита изцяло електронна кола, заради една такава малка част може да не върви. Може да върви с тригони, но без тази малката част не. И в обществото е така. Няма неважни хора. И когато спрем да делим нещата на големи и на малки, и когато спрем да си въобразяваме, че нещо може да бъде несъществено, тогава сме на правилната отсечка. По отношение на отношението към човека, на възпитанието, на образованието.